За пета поредна година провеждате това състезание. Всяка година се събират все повече и повече хора. Лесна ли е организацията или от година на година става все по-трудно? Ами, от тая година наистина стана много по-трудно за организация, защото, както виждате, в страната икономическата ситуация не е много розова. И да благодарим на община Балчик, че изцяло финансираха мероприятието. Докато друга година имахме странични спонсори, които даваха една немалка част от разходите за организацията. А какво им попречи тая година да се включат? Ами, лоши икономически резултати за предната година и всеки се изтиснал в неговата черупка и не дава. Да, но пък хората определено показват, че това състезание им харесва. Харесва им. За до година сме решили да пуснем филма, който ще снимаме сега, на всички производители на мотори, които участват на състезанието, и се надяваме, че и от тяхна страна ще има някаква помощ. А колко точно състезатели се включиха в днешната надпревара и кой да прави най-добро впечатление? Ами, най-добро впечатление от момиченцата, двечките, които се състезаваха с АТВ и с мотор, не знам точно кой клас. И Шевки, който се състезава за Турция, и то се видя, че той е най-добрият тук. Той всъщност една обиколка преди останалите за вас. Да, той започна да изпреварва последните. Да. А той всъщност е българин, който се състезава в Турция, или е турчин, който идва на състезание в България? Българин, който се състезава в Турция, защото тук ни намери подкрепа от клубовете. Беше финансиран от айтовския мотоклуб, който отказа после спонсорство, и момчето взима се състезава за Турция. А защо всяка година това състезание се провежда на различна дата? От кого зависи това? От федерацията. Датите не трябва да се съвпадат с републикански шампионат, където това води пък до повече участници. От сега можете ли да научите кога ще се проведе до година, или това ще го научите късно? Началото на следващата година, при добри обстоятелства, стекли да се. Иначе, като тая година, последния момент ще на изненадата, след Георгиев ден, стягайте се за 3 дена и трябва да правим състезание. Какво става с тази писта, когато няма състезание? Идват от района и се тренират момчета да са живи и здрави. Хем я поддържат, хем се тренират. Никой не им иска нито такси за участие, нищо. Просто от тяхна страна тренировки. А трудно ли е да бъде поддържана тя? Много. Значи, ако трябва да сме точни, цяла година, ако я поддържаме, тук ще отидат много хиляди левове за поддръжка. Иначе поддържаме се преди състезание, друга година, месец напред, тая година станат всичко за 3 дни. Което го виждате тук 3 дни. Кой подсигурява наградите? Община Балчик. И да благодарим, тук е момента, да благодарим на кмета на общината Николай Ангелов и на общинския съвет с председателът Анаш Жечев, които наистина правят невъзможното. Наистина правиха невъзможното, защото общината до началото на април тя нямаше никакви пари, нямаше средства. И в един момент казаха, ще го правим, давай. Да. Добре, благодаря, успехи много. И благодаря и на вас, до година пак се надяваме повече състезатели, да имаме повече награди да раздаваме. И чужди страни спонсори, най-важно.